Социална мрежа продължава. Жените у нас получават с 15% по-ниски заплати в сравнение с мъжете за еднакъв труд. Дискриминация се проявява по-често към жените. Работодателите предпочитат да наемат мъже, основно заради майчинството и последващите болнични, които отдалечават жената от работното място. Мъжете работодатели пък са с 2,5 пъти повече от жените. Дискриминацията е забранена съгласно Конституцията и Закона за защита от дискриминацията. Поради фактът обаче, че тя е трудно доказуема, продължава да бъде факт. Как можем да се преборим с нея? Какви са правата ни? Как да ги търсим? Разговор с Жасмина Саре Иванова от Българска стопанска камара и Гергана Куцева от Български форум за жените. Добре дошли. Здравейте. Мили дами, вие чувствате ли се равнопоставени в нашето общество с мъжете, като заплащане, като работни позиции? Малко по-лично започвам. Добре, госпожо Куцева, ви. Ами, тъй като познавам средата и вече съм твърде чувствителна по темата, не се чувствам в никакъв случай равнопоставена. Започвайки от чисто ежедневния сексизъм с това, че съм жена шофьор, в който постоянно някой мъж решава, че трябва да ме напътства и че знае по-добре от мен как да паркирам. Само по тази тема една скоба да отворя. Аз, понеже също съм жена шофьор и в някои моменти се чувствам изключително безпомощна и глупава на пътя. Много пъти съм била благодарна на мъже, които са ми помогнали дали да паркирам, дали да се ориентирам в някое нарушение, което съм на път да извърша. Тоест, аз съм по-скоро мнение, че ние сме малко по-слаби шофьори. Поради... Няма никакви доказателства за това. Ще отворим абсолютно нова тема. Ето, казаха ми веднага в ухото, говори за себе си. Добре, само за себе си говори. Защото всъщност статистиката за нарушенията по пътя е в полза на жените. Те са много по-внимателни шофьори. Това е, да. Но връщайки се за това дали се чувствам равнопоставена, второто нещо отвъд това е, примерно, ходейки по улицата, много често чувам сексуални забележки, подвиквания, обиди. На работното ми място съм била неколкократно жертва на дискриминация, включително и на сексуален турмоз. Така че тогава не съм си давала дискриминация сметка. Дискриминация по каква линия обаче? Свързана с заплащането, свързана с отчитането на уменията ми и приноса ми за организацията, който само последствие... на база пол. Само на база пол. Да, с тези млади момичета тук могат ли, нали, въобще. Млади красиви момичета, те още могат ли да свършат някаква работа. Нали, това е нещо, което на пръв поглед изглежда шаговито, но всъщност страшно много демотивира и принуждава нас жените да се доказваме ежедневно, да работим в пъти повече, да предоставяме много по-качествена работа, за да може в един момент, нали, да бъдем оценени, да ни кажете, ете, верно, имат някакви умения. Да. И накрая по-малко пари. Въпреки всичко това. Много несправедливо. Госпожо Сара Иванова, споделяте ли това мнение? Вие чувствате ли се равнопоставена като жена на мъжете? Първо, много ме зарадваха на вашите встъпителни думи. Но те бяха много хубави. Като използвахте думата равнопоставеност, а не равенство, защото точно това е идеята, да има равнопоставеност на всеки един, независимо от неговия пол, от етнос, от други възгледи. Да. Така че това може би е една добра отправна точка за един подобен разговор и за равнопоставеността на всички на пазара на труда. И тъй като въпросът ви беше личен, мога наистина с ръка на сърцето да кажа, че на работното си място не съм чувствала до момента дискриминация. И мисля, че за позициите, които съм заемала, за изпълняваната от моя страна длъжност, точно по отношение на някаква дискриминация за моя пол не съм била поставена. А като заплащане? Да, и като заплащане. И имам предвид, че понякога може да има една разлика в заплащането за хора, които те първа навлизат на пазара на труда. Не говорим за новобранци и за по-старши кадри. Но точно по отношение на пол не съм била дискриминирана. Вие сте и майка, била сте в майчинство. Когато ви се налага да използвате болнични, да отсъствате от работното място, нямате ли проблеми? Към момента, пак казвам, що се отнася до личния ми опит, не съм имала. И сега извън вече личния опит, жените около вас. Първо, аз съм представител на Българската стопанска камара. Ние сме част от Business Europe. Да. И една от основните позиции на Business Europe е по никакъв начин да няма дискриминация по признак пол, за заплащане и за условия на труд.
Така че категорично организацията, която представлявам, не подкрепя и има всякакъв тип действия срещу подобни дискриминационни практики. А какви всъщност могат да бъдат действията срещу такива практики? Защото, ето, ако става дума само за една реплика, тя как се доказва изобщо? Това младо момиче може ли да свърши нещо въобще? И аз какво да направя? Да се оплача в Комисията за защита от дискриминация и да кажа, казаха ми, че съм млада и глупава. Първо и тук личното ми мнение е, че в различните организации, независимо дали са държавни, те могат да бъдат министерства, може да бъдат агенции, може да бъдат предприятия, фирми, трябва да има правила, вътрешни правила, в които да се включват и подобни клаузи, които забраняват всякакви подобни прояви на отношение, което по някакъв начин ще постави хората в една неудобна ситуация, която би ги накарало по някакъв начин да спрат да вярват в своите собствени възможности и да смятат, че тяхното образование, квалификация, стимула им за работа не е достатъчен, а те имат един стъклен таван, който не би им позволил да напреднат, да проявят своите възможности в максимална степен. Това е първото нещо, което според мен може да се направи, ако говорим за едни конкретни стъпки. Да. И всичко започва от по-малкото. И след това, разбира се, говорим вече и за една държавна политика. Да, но това е пожелателно, а на практика какво се случва? Когато една жена има ограничени възможности, стъклен таван, както го нарекохме, или пък е станала жертва на недоказуема дискриминация? Така е. Аз много благодаря за споделеното. Това са абсолютно необходими стъпки. Радвам се, че има бизнес организации, които мислят по този начин. Но все пак да имаме предвид, че ние по отношение на закони имаме равнопоставеност. Тоест, правата на мъжете и жените са кодифицирани до голяма степен. Проблемът е обаче как стоят фактически на терен. Имаме не случайно разлика в, например, ръководните позиции и този стъклен таван е факт. 2,5 пъти повече мъже вземат лидерски длъжности. Точно така. За Европа около 1/3 са жените на ръководни постове. България седи малко по-добре с 38%, но това в никакъв случай не бива да ни успокоява, защото 38% са далеч от ръвнопоставеност. Ама това смущаващо ли? Може пък у нас жените да не искат да са шефове? Ама какво означава искат или не искат? Ами не знам, предполагам, че някой, ако има амбиция да се развива. Именно, ние трябва да направим всички възможности. Един човек, независимо от пола му, ако има амбиция да се развива, той да бъде подкрепен в тази амбиция. Да има достатъчно ролеви модели, да има достъп до услуги, например, достъп до качествено образование, така че действително да постигне това, към което се стреми. За съжаление, обаче, на практика нашите, така да се каже, традиционни схващания по отношение на това къде е мястото на жената и на мъжа, до голяма степен възпрепятстват изявата на жените. И знам, че много може да се говори по темата, но аз ще дам, нали, чисто икономически показател, примерно в случая. Това е времето, което отделят мъжете и жените за гледане на дете и в домашния труд. За България над 83% от жените се налага вкъщи да готвят и да чистят, срещу 13% от мъжете. Ако говорим за майчинството, това не е законово. Не говорим за майчинство, говорим за домашния труд, не на полагането на грижи на децата. При полагането за грижи за децата седи малко по-добре, около 50% от мъжете все пак полагат такива грижи и се включват. Но това влече след себе си много, много проблеми. Първо, това е свободното време, което жените имат, за да се себе развиват, себе изявяват, да си почиват, да установяват социални контакти, например, е една сфера от проблемите. Другото нещо е, че този домашен труд не се разпознава като труд, именно, а той има конкретни икономически измерения и принос към брутния вътрешен продукт. И оттам насетне са възможни всякакви спекулации, нали, с това, че жените не работят, че са мързеливи и прочее. Реално масово сме натоварени с една двойна смяна.
Госпожо Сара Иванова, това като го чувате, а пък вие, вашата среда, нали, изключва такъв тип предразсъдъци? Това е много важно, което каза госпожата. Тук трябва обаче да се направят няколко оговорки. Първо, действително, България е една сред държавите, които са първенци по жени, които заемат ръководни длъжности. В Европейския съюз? В Европейския съюз. Тук мисля, че Литва ни изпреварва по този показател. След това, действително и от моята конкретна работа, на ръководители на отдели човешки ресурси в едни от най-големите предприятия в България са тъкмо жени. И никой по никакъв начин не поставя тяхната експертиза, тяхната компетентност. Дори мисля, че един умен работодател, той извлича точно този елемент, че една дама, която заема длъжност човешки ресурси, тя много по-добре си дава сметка какви са включително и домашните задължения на работника и служителя и използва неговите най-добри страни, за да бъде най-ползотворен и за работата. Така че мисля, че в тази посока в България има доста голям напредък. Друг момент, който според мен е важен, че все пак трябва да говорим за отделни сектори, за отделни индустрии. Ако, например, в един сектор мъжете преобладават и това е свързано понякога и с техните физически особености. Има други сектори, като образование, като здравеопазване, където жените доминират. И дори може да се чуе и в публичната среда, че става въпрос за феминизиране на определени сектори от живота. Това са, между другото, доста важни сектори, каквито са образование и здравеопазване. Но които поемат притесняват човека от раждането. Извинявам се, че ви прекъсвам, но понеже по темата да се включи. Мен ме притесняват тези 14-15-16% разлика в заплащането. Тук пак и като представител на Стопанската камара и като част от членовете на Business Europe мога да кажа, че ние сме твърдо против това да има разграничение по пол по отношение на заплащането. Когато се говори за заплащане, следва да се има предвид уменията, квалификацията, образованието на конкретния работник и служител. Тоест, това, за което ние имаме и позиции, и е изразявано и в различни формати правителствени, с правителствено участие, че заплащането не следва да се влияе от пола, а до индивидуалните възможности. Но реално се влияе, на мен ми е интересно, единствено предразсъдъците на нашето все още по-патриархално общество ли са причина за това? Защото това не се случва само в България. Не, в глобален план жените взимат по-малко пари от мъжете. Една от причините е именно този стереотип, къде е място на жената и докъде тя може да стигне, факта, че взима по-ниски позиции. Включително и споменатите, примерно, позиции като директор човешки ресурси или маркетинг, те все пак са подценявани директорски позиции в компаниите. Така че там се получава една разлика, която отчетена е от Евростат, от 26% за ръководните позиции. И всъщност маржа на ръководните позиции, парите, които взимат мъжете и жените, е най-голям. В по-низките позиции или пък в сектори, свързани с услуги и търговия, маржа е около 8%. Което също не е малко, но все пак съществува. Свързани са разликите, освен с разбирането, че е по-добре да инвестираш в един мъж, защото той би бил по-лоялен и по-малко ще отсъства, тъй като жената обикновено е заета с грижи за дома или за децата. И с нещо друго, че жените по-рядко сме учени да настояваме, да изискваме увеличение на заплатите. Нещо, което мъжете правят. С лекота. С лекота. Аз съм убедена, че от личностна гледна точка съществуват всички тези въпроси. Но тук, въпреки че това не е темата на нашия разговор, тъй като преди няколко месеца Българската стопанска камара представи свои предложения за промяна в трудовото законодателство, в Кодекса на труда, сред нашите предложения фигурират и точно такива, които предлагат по-големи възможности за гъвкави форми на заетост за жените майки.
Ама вие тогава им предложихте малко така, с майчинството, че, така да, не, порежете. Това за майчинството, то продължава да бъде част от нашите предложения. И предполагам, че имате предвид за отпуск. Точно така. Там става въпрос за натрупването на отпуск върху отпуск. Тоест, когато тече отпуска за гледане на малко дете до 8 години в този период, да не се натрупва платения годишен отпуск, което е напълно оправдано, защото този отпуск, платения годишен отпуск, той се дължи за полагане на трудов на труд. Но такъв труд, който е по кодекса на труда, който е полагане на труд по трудово правоотношение, а не този, който никой не отрича възможността му, който е в дома, който е за децата. Това е труд. Но тук става въпрос за различно тълкование на думата труд, за различни понятия. Тук говорим за труд по смисъла на трудовото понеже, право. Понеже, да, ние говорихме тази тема в отделно предаване, но рискуваме да го започнем от начало. Да, но няма как да не се пак да се спомене, защото това е важно и тъкмо този момент с въвеждането на гъвкави форми на заетост, разширяването на възможностите. Сега тук, като говорим за равнопоставеност, може би трябва да ги включим и мъжете в тази схема на майчинството. Защото те също имат да право да ползват отпуск. Разбира се, точно заради това става все по-необходимо да се говори за родителски отпуск. За родител едно и родител две. Аз съм съгласна с тази дефиниция. Шегувам се. Да пуснем реклами и след това продължаваме с темата. И с вас, уважаеми зрители, ще отворим телефонните линии. Социална мрежа продължава. Темата ни е заплащането на жената и изобщо дискриминацията на работното място. 0889483-03 0889483-05 са телефоните, на които може да се свържете с нас, да зададете въпросите си към нашите гости или да споделите личен опит и мнение. Сега, говорихме си за равнопоставеността, освен на работното място и вкъщи, като стъпка към равенството на работното място. Нали така? Как да осигурим равна роля на майката и на бащата при отглеждането на детето, така че двамата да се включват еквивалентно и това вече да не поставя жената в по-зависима позиция. Да, и пред мъжа, и пред работодателя. Това възможно ли е да се случи? Разбира се, и тук ще изразя лично мнение. Зависи на първо място от конкретните хора, от техните възможности, от това доколко те могат да се грижат за малко дете, преценката, кой от двамата родители може да се натовари повече с тази задача. Тук става въпрос вече за една съвсем лична сфера. Това, което могат да направят работодателите, което може да се направи чрез законодателството, е да се въведат такива възможности точно за поддържане на един баланс личен живот, работа. За да може една жена, която примерно има две или повече деца и се връща на пазара на труда, да не е загубила и своите компетентност, своите работни навици. Защото това също не трябва да се пренебрегва. Когато всеки един, независимо поради какви причини, но в случая говорим за жената майка, се е откъснала от своята работа, вече дори ума и функционира на съвсем различно равнище, на едно по-битово равнище, което разбира се е похвално, но при едно завръщане след 6 години, да кажем, при две последователни деца, при ползване на 3-годишен отпуск, вече е доста по-трудно нейното вграждане в динамиката на работата. Сега, докато говорим за правата на бременната и на майката на работното място, искам да ви обърна внимание на една интересна част от Кодекса на труда, според която е задължение на всеки работодател, при когато работят 20 или повече жени, да обзаведе стаи за лична хигиена на жените и стаи за почивка на бременните. Вие такова нещо виждали ли сте някъде? Защото аз почти никъде, да не кажа така.
Може би колегата от бизнес сектора е виждала, аз лично не. Това се има го в производства, в поне фирми, за които аз имам информация. Това, между другото, е една придобивка. Да, наистина го има и това си е законодателна уредба, която сега, тук много ми се години. Карат, защото аз не казах, че ние имаме такова място и сега ще излезе, че нямаме. да не излезе тенденциозно пред зрителите, аз затова го пропуснах, но ето казвам. Не, това е много, много добра бележка, защото в българското законодателство още от средата на 20 век започват подобни придобивки, както за бременните жени, така за жените майки. В това отношение нашето законодателство наистина е много напред от много други законодателства. Но изпълнението му къде и как всъщност се санкционират хора, които не се, работодатели, които не се съобразяват с... Съответните инспекции по труда чисто законодателно имат функции в тази посока. И тук и по повод думите на колегата, разбира се, става въпрос и за това, когато има някъде някакви нарушения, конкретния работник и служител някак да не преминава през тях и да казва, бе, свикнал съм с толкова много неща и извън работа, с толкова много нередности и да не съобщава и на работодателя си, че има подобен проблем, защото понякога това може да не бъде забелязано дори и от неговия шеф. Затова е много добре да има една подобна комуникация и всеки един от нас да бъде активен участник в усилията за подобряване на средата, на работната среда. Говорим за първата рискова група до момента, между 25 и 35 години. Рискова от към дискриминация, по-сериозно засилена към жената. Втората обаче е между 55 и 64 години. Вече възрастната жена, която ако остане без работа, много трудно би могла да си намери. Защо? Ами това също е част от стигмата върху възрастта, разбирането до каква степен може да бъдат адаптивни жените и въобще възрастните хора. Това е огромен проблем, който мисля, че засяга и двата пола и е предмет на, може би, различен разговор и политики на чисто европейско уравнище. Сега тук равнище. Какъв е предразсъдъкът? Че по-възрастната жена е не толкова трудоспособна, колкото мъжът на съответните години, така ли? Аз не съм сигурна, че има такъв предразсъдък по пол. По-скоро предразсъдък в случая по възраст. Само към жената обаче. Проблемът, според мен, не е с намирането на работа при жените. То е и при мъжете на тази възраст. По-скоро проблема идва в пенсионната възраст, когато жените всъщност взимат с 40% по-ниски заплати от мъжете. И се пенсионират по-рано. Пенсионират се по-рано, взимат по-малко пари, те са икономически зависими от своите партньори. Ако случайно пък са членове на едно домакинство, са в голяма степен в риск от бедност. Всъщност над 72% от възрастните жени са в риск от бедност и живеят по-дълго. И 23% от жените фактически живеят в бедност, нали? Точно така. Тя засяга в много по-голяма степен жените. Тогава да си поговорим за последствията от тази разлика и от това икономическо неравноправие, защото ставаме свидетели напоследък на много неприятни случаи, фатални и жестоки убийства. Насилието над жени до голяма степен е свързано с икономическата зависимост в семейството. Мислите ли, че неравнопоставеността е ключов фактор в това отношение? Да не можеш да си тръгнеш от дома си, защото няма как да се нахраниш. Така е. Това не го твърдя само аз. Редица изследвания потвърждават, че всъщност икономическата зависимост е една от ключовите причини. Има и други, разбира се. Но действително, особено насилието става все по-сериозно с появата на дете, по време на бременността и с появата на дете. Тогава пък жената е в още по-уязвима позиция и от икономическа гледна точка, за да вземе решение да напусне партньора си. От друга страна, насилието ескалира с всяка година и с всеки шамар. То никога няма да стане по-малко.
Така че е ключово жените да бъдат поощрявани, да завършват добро образование, да бъдат насочвани в сектори, които са високо платени, защото е факт, че заради феминизацията на секторите като здравеопазване, социални грижи, образование, забележете, това са трите основни стълба въобще да функционира обществото, а те именно са подценени, защото по правило женският труд се смята за по-малко смислен и за по-малко значим от този на мъжете. Така че трябва да бъдат привличани повече мъже в тези сфери, жените трябва да бъдат насочвани към по-високо платени сектори и това ще допренесе и до голяма степен за промяната на нагласите и за промяната на икономическото състояние на жените и на мъжете. А ако изключим идеята за равнопоставеност, какви са предимствата на жената работник? Нещата, с които тя превъзхожда мъжа? Има ли такива? Със сигурност има. Първо, само ако ми позволите малко да се върна с въпроса за жени, които са в по-висока възраст. И ще ви кажа един случай, който много ме впечатли. Чух за него преди година. Бях на един форум в Министерство на труда и социалната политика, на който се обсъждаха демографски проблеми. В момента има много голям недостиг на кадри на българския пазар на труда и все по-актуално става привличането на хора, които са с по-голям стаж в по-напреднала възраст, за да могат те да покриват нуждите на пазара на труда. И имаше учителка по математика, която може би беше около 75 годишна, мисля, че тя спомена годините си, и каза, че в момента тя непрекъснато е търсена по заместване от най-различни училища, че има много голям недостиг на кадри, на учители по математика, и самата тя в момента се чувства много по-активна и много по-търсена, отколкото преди 20 или 30 години. И това нещо, този случай много ме впечатли. Разбира се, той може би не е единичен случай. Разбира се, по отношение на насилието, без това да е в компетентността на човек, който се занимава с трудово право, но в лично качество това очевидно е много голям проблем. Разбира се, интелектуалната и икономическата независимост на човека го предпазват да бъде жертва на подобен тип насилие. Разбира се, трябва да има политики, които се осъществяват и от неправителствения сектор. Изобщо това е една изключително важна тема. По-скоро, може би, тя е свързана с психологията. Но и компаниите имат сериозна роля в борбата с насилието и немалко политики има в бизнес-сектора. Разбира се, има много социално отговорни работодатели, много социално отговорни компании, които се ангажират с подобни каузи. И това, разбира се, винаги трябва да бъде приветствано и да има една обща политика, но и в това отношение едно преосмислене на ценностите. Често работата е мястото, където всъщност жената избягва от насилието и там е средата, в която тя може да сподели и да намери подкрепа. Така че колкото повече компании всъщност наблюдават и обръщат внимание, биха могли действително да подпомогнат жени жертви. Предимствата на жената работник можете ли да ми кажете? Ами има спекулации, свързани с това, че жените са по-лоялни, че са по-гъвкави, че притежават повече емоционална интелигентност. Аз в никакъв случай не съм привърженик, ще ви кажа защо. Всъщност, съвременните изследвания по невропсихология, невролингвистика потвърждават, че няма никаква разлика в функционирането на мозъка на мъжете и на жените на чисто биологична основа. Тоест, ние се раждаме с еднакви мозъци. Обаче начинът, по който ни възпитават, по който ни учат да мислим, това, че на момченцата дава да си играят с лего, а пък момиченцата с метличка или пък да приспиват кукла, създават различни невронни връзки в мозъка. Така че в един момент ние си мислим, че заради пола, чисто биологичните ни особености между нас има разлики, но те са вследствие на начина, по който ние сме образовани, обучавани и възпитавани. Така че, ако се опитаме да даваме достъп и на момченцата и на момичетата до еднакъв, до образователни игри, възможности, които да развиват еднакво тяхното разбиране за пространството,
Най-вероятно ще имаме доста повече момичета и в математическите науки, и в инженерните, и в конструктивистиката, и вероятно и на Луната. По този повод днес прочетох една статия, в която се казва, че може би първият човек, който ще стъпи на Марс, ще бъде жена. Това беше по думите на представител на НАСА. Да. И точно потвърждава всички тези. И тук отново, може би, трябва да се каже, аз също съм съгласна, че когато говорим за качествата на един човек като работник, като служител, трябва да се гледа неговата индивидуалност, не неговият пол. Тоест пола не е нито предимство, нито пък недостатък. Точно това е истинската равнопоставеност. Всички да се възприемаме като еднакво можещи, като хора с еднакъв старт, които оттам нататък вече следва да покажат своите силни черти. Ами да си го пожелаем. То това е идеалният вариант. Ние успяхме да споменем и някои начини, по които това може да се постигне. Благодаря ви, че бяхте мои гости. Благодаря ви. Уважаеми зрители, бъдете с нас отново утре, точно от 15:30. Сега следват новините с Яна Моисеева. Желая ви приятен ден.